днешното видео ще играем Майнкрафт на оцеляване. И сега се пускаме да играем. Гледай за какъв тръгвам. Хора, докато изчакаме да зареди света, също така, ако сте нови в каналът ми, се абонирайте. И започваме първата мисия, ще не трябва дърво. Сядаме. Почваме да чукам. Хора, сега почти щупим цялото дърво. Ние играем, аз играя от телефон, не от компютър. Толкова дърво ми стига, нещо. Нека се направим един крафтинг тейбъл. Сега ще скрафтим един крафтинг тейбъл. Малко пръчки. И сега ще скрафтим. Първо мисля да си крафнем един меч, една брадва. Още малко пръчки ще ми трябват. И една дървена кирка. Сега ще ходим за храна. Първо да вземем крафтинг масата. Пресенца, елате, да видям.